Само поджебите. Тук се разхожда. Добре. Сега папи играе така докачаш. Да? И аз играя. Не можеш, запушен ти офицера. Играя тук. Това е хубаво. Не се играе. Хайде. Не, върни се. Играй, знаеш ли какво? Кой? Играй ето като това напред водай. Тази песен. Да, Да ти взема офицера. да. Не, тя не може така да го взема. Сега пак играй така тук. Виж, хоп. Така. И аз сок. Да, едно извади офицерчето. Така. Хоп, готово. На Браво. бялото. Точно така. Искам на бялото. тук. Да пазиш кончето. Да. Не, чакай, се пази тази песка. Не, офицера пази кончето. Да. Да. И сега пак ми бута тази пешка тук. Ще трябва един път. Аз играя. Прави рукава. Не. Е, папи, тук. Царя за тук. И това е за тук. Това се казва рукава. Така се пази друго. Ти ги събори всички да бе. Не, аз права ръка с бисера. Три. Сега папи ще направи рукава, да ми справиш. Трак. Аз правя едно. Край, като се направиш рукава, повече не можеш. Ти го дневне, така. Играй сега. Аз това ръката е моя. Папо, знаеш какво сега ще играеш? Какво да играем? Бутай, папо, тази пешка тук, два бутия бутни така. Така.